Без Експрес Спорт, сутрешно кафе, загуба за FA Cup срещу Плимут. Нали, ако погледнем нещата реалистично, не е чак толкова голяма работа това, защото доста далеч сме така ли, че от финал за турнира, тъй че деца вика по-добре отрано да си отпаднем и така нататък, но подобна загуба срещу последния Championship определено не е приятна. Да, ако вземем мача в среда, мисля, че всичко ще е окей, но сега после този бой с Евертън при грешна стъпка там ще е проблем. Ще поставя един въпрос в началото на клипа. Беше ли това първия по-голям провал на слот? И в края на видеото ще отговоря. Първото, за което трябва да говорим, е състава. Сега, аз виждайки този състав си казах, той слот явно не му се играе в FA Cup, защото сега, окей, пази футболистите, прави 10 ротации, всички полеви играчи. Има смисъл в това, разбира се. Оттам той почва с Маконъл на десен бек, което ми е супер странно. Конър Брадли оставен извън групата. Сега това момчето, ясно, че най-вероятно ще играе в среда, ясно, че Трент не е на 100%, но контузията на Трент не е дългосрочна. Тоест, Брадли след буквално седмица пак ще бъде закован на пейката. Демек тези минути въобще нямаше самоизлишни по принцип. От една страна. Нали, говорим тук за полувреме или за 60 минути. Той в безмислени мачове за Шампионска лига пускаше играчи като Гравенберг и като Салах за по 45 минути. Салах също знам дали го е пускал, но да, в мача с Лил се видя, че пусна доста хора, които може би нямаше нужда. Сега странно ми е, специално за Брадли ми е много странно, че не беше състава и то просло, че малко се едно сме без десен бек, нали, Маконъл играе там. Напред, окей, Елиот Ниони и Ендо бива и в нападение вече нямам забележки, нали, на първо време. Сега в 10-та минута Джо Гомес се контузва. Някои хора обвиняват слот и екипа му за тази контузия. Явно не е тежка, не е повторение на разтежението, според това, което каза слот. Аз не бих обвинил никого. Мисля, че просто е лош късмет, нали. В смисъл, в някакъв момент трябва да пуснеш футболист да играе. Той мисля, че тренира вече 10 дена се състава. Време му е. Не мисля, че решението е било лошо. Не мисля, че е бил зле поет риск. Просто лош късмет. Но Гомес излиза. Един от... Да кажем, че Куанза, нали, има доста senior time. От полевите футболисти в защита трима от четиримата са с опит в отбора. Нали. В средата двама от тримата. Той го вади Гомес, пуска Мобаби, какъв беше това печа? Мабая. Исак Мабая влиза в игра. Десен бек. Сега. Амара Нало е на пек, той е централен защитник. Окей, странен дебют срещу ПСВ за Шампионска лига, обаче според мен можеше Нало да влезе, да играе заедно с Куанза и да запазим схемата, която оригинално е мислена и говорена от слот за този двубой. Той не решава да не го пусне. Пуска Мабая на десен бек, оттам завърта Макона, оттам завърта Ендо. Според мен това беше по-скоро грешка, пък и Мабая просто игра страшно слабо. Така че просто това за мен беше първата грешка. И тук някъде с личието сега, ако имаше Конър Брадли в групата, ако имаше може би дори Ван Дайк можеше да е в групата, не виждам причина да не е, какво толкова ще му станат на пътуване до Плимут. Робъртсън също можеше да е в групата. Даже по-добре Робъртсън, колкото Ван Дайк, сега като се замисля. Нали, можеше да влезат тези хора в състава. Той избира играч, който има, може би, най-малко възможен опит от вариантите си. Размества си целият състав.
И то просто, че преди 10 минути не бяхме много убедителни. Това за мен тази смяна вече потвърди напълно, че слот този матч не му пука за него. Оттам нататък до края на първото по време и двата отбора, кажа, че нямаха положение. Беше доста грозен и неприятен матч за гледане. Определено впечатление направиха със слабата си игра Мабая, както и Ньони и Елиот бяха много слаби през първото по време и тримата. И нали, особено Елиот е може би най-разочароващото име от тези трите, защото просто очакваха много повече. Ендо на централен защитник горе-долу добре стоеше, Кланса окей-иш и до нападателя тя топката горе-долу просто не стигаше достатъчно, че да може да кажем каквото и да е било за тях. Аз също не харесах особено перформанса на Макона. Но при условие, че той явно е някакъв халф по идея, Слот го пусна на десен, след това, на десен бек, след това на дефанзивен халф му смени. Може би не трябва да го съдим толкова много, само през първото по време. Второто по време започва както първото много зле. Контрола е на Плимут, Слот не реагира. Елиот затвърждава лошото си представяне с някакъв заслон с ръце, който сега човек му каже. Аз поначално си казах лош късмет, нали, за дуспата. После замислих, че то не е лош късмет, защото ти реално за какво скачаш така? За просто не дей да си дигаш тук ръцете. Кой скачат така въобще? Каква е тази глупост в футбола, нали? И да, вече, нали, ритм топката в ръцете, дуспа, гол 1-0. След това едно спасяване от Келеха, което може да направи матч 2-0 и да стане още по-срамно. И последните 20 минути видяхме мъките на Киеза в нападение. Най-активен и най-много играеше топката в италянеца. Беше много болезнено за гледане това. То перформанс беше просто... Беше много разочароващо. Защото на моменти имаше място и със сигурност имаше времето да... Не знам, просто толкова много топки с дъвка. Толкова грешки. Върти се и накрая я ритне фаут. Върти се, боже, беше много зле. Беше много зле. Дарвин не влезе толкова лошо в интерес на истината. И за тук вече, нали, първо той вади Мабая за Нунес, което някакво за какво, брат? В смисъл, пичарата е влязал, цъка там слабо, наистина, ама той може да извади и Ньони, може да извади... Той Жота да беше извадил, нямаше да е грешка, честно казано. Явно искат да си игра 10 минути, нали, нападателите. Малко тъпо, пускаш го 10 минута, вадиш го в 50 някоя. Пък и такъв излезеш някакъв офанзивен и свеж, може пък да вземе да направи нещо. Но това е решението било на Слот. Пуска Нунес, връща Маконал на десен бек. Да. Ньони на дефанзивен халф. Или то вече по-скоро някакъв вид разиграва, защото то, нали, дефанзивен халф нямаш. Към края на матча Елиот и Кланза се смениха. Той Кланза все едно се мъчи някакви неща да прави. Някакво много хубави дръбела имаше наистина. Обаче няколко пъти пък и загуби топката много нелепо. Там айде да кажем, че малко му липсва практиката. Нали, той знае, има увереността, но просто на моменти малко му изневерява движението. Може би не трябва да го съда Кланза, но Елиот... И Елиот дори като стана отзад, просто в изнасянето имаше проблеми, защото взимаше топката и не можеше да даде добрия пас. То рано изнасянето ни беше голям проблем от самото начало на матча, не беше нещо друго. И халфата линия беше слаба в това и защитата. И Киеза беше скандален просто. Просто беше много зле. В смисъл, Елиот и Киеза общо взето показаха, че не може да се разчита на тях. Това е истината. Ще дойде един матч, в който примерно ще губим, да кажем, сега срещу Евертън ще е 1-1 до 83-та минута
И аз, ако се беше случило това при една седмица, ще кажа, пусни Елята, пусни Кеза. Сега по си казвам, брат, дръж си там Дарвин, не знам кой брат, по-добре те да играят, защото те две момчета после показаха, че не ста. Също изморен плимо, последните 10 минути ти толкова грешки да направиш. Разбирам, че са подценили матча и така нататък, обаче просто тези две момчета, това има шанса рано на тях, да се покажат. И те не го направиха изобщо. Те се показаха, че са слаби, всъщност. Така, Дарвин Нунес влиза и последната смяна очакваме Къртис Джонс да влезе в игра. След матча Слот коментира, че Джонс, макар че е бил в групата, не е бил напълно здрав. Нещо му станало на загрявката. Не знам, брат. Смисъл, ти си взел двама футболисти на пейката. Първо, макар и стройния ден не игра 20-30 минути срещу Тотнъм. Можеш да го вземеш и него. Има хора като Робъртсън в отбора, които не са толкова важни. Защо? Ясно е, че Гравенберг му трябваше почивка, Салах му трябваше почивка. Има хора, които по-добре, че останаха в Ливърпул, обаче едно пътуване до Плимут не мисля, че толкова много щеше да сипе футболисти като Макалистър и така нататък. Сега естествено, ако беше влязъл Макалистър с 10 минути, се беше контузия, друга песен щях да пея, но според мен се струва риска в такива моменти. Къртис Джонс не влезе. А то точно средата ни трябваше човек, между другото. И то точно човек с Къртис Джонс, който да вземе топката, да я задържи малко и да даде пас. И той ни трябваше още от началото на матча, нали, да не говорим по-нататък. Даже аз се чудех дали няма той да влезе вместо Гомес, нали, и Ендо да се върне назад. Струваше ми се логично. Явно не е бил здрав, което за мен е скандално. Ти да доведеш двама футболисти, то единия да не е на 100% по някаква причина, да не го пускаш, пуска Трент Коне до Харти, който между другото беше окей, но общо взето става третата смяна в 70 и някоя минута. Слот ми доказа за трети път, че този матч той иска да го загуби. Прави тактиката на Клоп от първите сезони, в които нарочно си губи мачовете за купите. В случай само за едната купа. Така че тук ще отговоря на въпрос от началото на видеото. Това първия провал на Слот ли е? Явно не, защото той въобще не си даде зор. Не се опита, остави отбора да загуби според мене. И това ще е много тежък удар обаче по психиката на Елият, на Кеза, може би и на Жота. Макар че хората го обвиняват, че е играл слабо. Мисля, че на момент забравяме, че то на Жота това му е играта. Той за малко пак да си вкара гола там с едно хубаво воле в края. Маконал между другото и той с скандален пропуск на празна врата. Както и да е. Аз честно казвам съм много разочарован от Маконал, защото той Слот го похвали. Аз предния матч не видях чак толкова добре да играе, беше окей. И сега игра доста слабо според мен, така че съм разочарован от него. Разочарован съм от Трей Ньони за пореден матч, вече трети или четвърти матч през сезона играе. Просто аз не виждам нищо особено в него. Сега, естествено, ти влизаш в цял състав, който е сега. Ако го пуснат в първия състав, той може да се разиграе. Той и при Елят виждаме, нали, огромна разлика между това вчера и други матчове, но просто съм доста разочарован от доста от имената, които видяхме, а бях много развълнуван да ги гледам, честно казано. Бях много развълнуван за този двубой, много ми се гледаше, много се надявах да се представят добре, беше ми интересно Кеза как ще играе, беше ми интересно Елият. Мислех си, че Диас ще натисне повече, той се опита, но му беше трудно. Просто не видяхме достатъчно и честно казвам се радвам, че в края на краищата едно от положенията ни в последните 10 минути не влезе, защото Плимут заслужаваха победата и Ливърпул може да вземат някакво измъчено 1-2 и следващия кръг да се паднаме срещу там Брайтън или някой, те да ни бият. По-добре, нали, че паднахме, считайки представянето на отбора. Последните 10 минути наистина се надях да не вкараме. След пропуска на Маконал, после си казах, окей, това вече е грозно, по-добре да отпаднем и да се кефат хората, че са ни били. Между другото, те се изиграха матча много правилно, много добре, нали, да си кажем нещата както са си.
Супер стабилни. Това, те ако играят така, могат да оцелят един сезон във Висшата лига, честно казано. По-ми харесаха от Саутхемптън, примерно на нивото на Ипсвич, така, от този един матч. Явно през сезон има такова ниво, защото са с 20 точки в чемпионшип, но определено ми хареса как играха, много надъхани, супер публика, браво на момчета и се радвам, че си взеха матч пак. И сега вече гледаме към сряда, да видим дали няма да има жесток хейт към Слот, защото ако в сряда изпуснем точки, ще стане страшно. Харви Елиот може да си ходи. Да се маха. Новия любимец на PES Express Sport ще Харви Елиот. Ще получава хейт. Беше ми любимец. Сега така и така Робъртсън почна горе-долу да играе. И вече не мога да бича хейт към него. Ще го пренасоча към Харви Елиот. И само я бие между другото. Много ме дразни, защото той вкара там един тъп гол в Шампионска лига и след това в интервюто каза, че преди, нали, се едно много сдърква от топката, спирал я, правил някакви докосвания и са ни правили контри от това и много му се карали треньорите. Обаче те явно са му били шамари, защото той топката как му падне, само я бие с едно. И да, окей, вкара един гол и чат-пат ще влизат тея, ама ти, брат, вместо да я спреш и да я разиграеш и се едно да ти продължи атаката, биеш фаут. И това е 10 пъти. И да, една на 100 ще влезе, ама ти си пребал 99 атаки преди това. Нали? Малко, брат, в смисъл, искам спокойствие от този футболист. Той е толкова надарен чисто футболно и погледа му върху играта е толкова добър, а той си го хъби с това, че само бърза, явно се притеснява да не пребе нещо и нали, играе с по едно, ското всеки може с едно човек. Майсторука е да си я спреш, да погледнеш и да дадеш паса, примерно, а не просто топката ти идва и ти я риташ. Имаш една де ти изрита някъде право нагоре, брат. Защо? Но приключваме да сега хейта, ще му дадем втори шанс на Елиот, следващия път като влезе. На Кеза май по-скоро не. Там май се видя, че но не знам, може би му е малко бърз и футбола, то па срещу Плимут да ти е бърз футбола, брат. Не, оттеглям, зачерквам това, което казах, забрете го, не му е бърз футбола, просто явно не му е, не става. Жота е окей, Жота ще му потръгнат нещата, но Елиот и Кеза, не. И Маконъл, златното момче на Слот, I'm very disappointed. То повече вероятно няма да го видим Маконъл в червено този сезон, честно казано. Не виждам, освен ако не вземе титлата 2 кръга предварително и последните 2 мача да си цъкаме с който ни падне, мисля, че повече няма да играе за Ливърпул този сезон, така че за него ще забравим до лятото. Това ще стане 20 минути клип. Ще се надявам да мога утре или други ден да запиша из Евертън, защото там вече е много интересно и екстремно важен матч. След това ни предстои Wolves, Астън Вила, въобще матчове, които е много важно да вземем. И наистина, ако ще губим един матч, по-добре да беше този за FA Cup, обаче по принцип нищо добро не мога да тръгне от една загуба, така че не знам дали Слот няма да бъде винен, ако нещата тръгнат на зле сега. До тук обаче видяхме, че отбора доста добре отскача от такива резултати, тъй че да се надяваме, че това отново ще се случи. Гледаме напред, курс за диемите и курс за Евертън.